днес с моя приятел Калин ще пробваме ето тази супа. Малко се разготвим. Ето така, ето там е Калиндър. Ето го. И сега аз ще спра камерата да си я направя. Хора, отворихме супата, още не сме я сготвили. Ето, ако се види как изглежда. Може да не се видя, ама ще спра да я оправя. Хора, направихме супата. Калиндър още си я готви. Ето, няма да се види. Знам, че няма да се види. Но изгледа много добре. На вкус сега ще му дам да опробвам. Не мога хвана лъжичката. На вкус му давам 9,7 и това е за видеото. Вкусна е супичката. Ти колко му даваш? 9,7. 9,7. И като мене. Колко даде? 9,7 май. Да. Чао.